Но откакто съм с Танчето, тя просто не ми позволява. Опитва се. Не й дава. Веднага казвам, че като се развихли, караме по 2 часа. Да активираме хубаво глутеуса, да напълним него с кръв, да го направим работоспособен, защото когато започнем от бедрата, след това всяко едно упражнение влиза в бедрата. Тя Маги като си легнала на плажа в момента, бе, виж как го прави, направо се опънала. Има жени, които чисто генетично знаеш с едно ударени с лопата отзаде. Супер, това е брутално упражнение, наистина. Да, наистина. Това е супер изолирано. Значи... Аз го правя отскоро, има много добри резултати и много добре се чувствам с него. Аз не съм го правила, но ще почна да го правя заради вас. Не ти се говори. Не. Няма да говорите докато тренирате, това е много важно. Дишайте, защото правилното дишане е половината упражнение, да не кажа цялото, нали, Танчо? Ехо, здравейте! Днес сме се събрали тук в Титаниум, студентски град. Така или иначе тук прекараме достатъчно много време, за да застартираме наш... Тренировки. В тренировки, разбира се. Не в приказки. Да, не в приказки. За да стартираме един много як и готин проект, който искаме да ви представим. Той се казва Be The Best и е свързан изцяло с спорт, фитнес, здравословно хранене, суплементиране, лайфстайл, красота и общо взето... Мотивиращ начин на живот. Да. Но аз предлагам мотивацията да остане само като причина, някакъв лек код на текст. А всъщност да изградим навици, т.е. ние вече сме ги изградили, но да помогнем и на вас да изградите навици, да бъдете постоянни, да бъдете отговорни към начина на живот, който водите, а не просто отправна точка. Мотивирам се днес за това, след 2 дни спирам. След това се мотивирам за нещо друго, пак спирам. Не, тук говорим за едно постоянство, за контрол, за отговорност към самите нас. Към самите себе си, да. Към самите себе си. И смятам, че най-хубавото нещо, с което ще може да ви бъдем полезни, е това, че трите сме супер различни, но имаме една страст, здравословния начин на живот. Същевременно имаме и страшно много опит и познания. Маги тренира над 10 години, нали така, Маги? Така, вече толкова. Аз 22 години, нали, което направо съм си ветеран. Танчето е професионален и сертифициран треньор, която е и състезател, бикини фитнес. Колко и ти си? 12 години? Ами аз тренирам повече от 15 години, различни спортове. С фитнес може би от 10 години се занимавам, професионално 5 състезатели. Общо взето половин век знания, събрани на едно място. Танче, ще ни разкажеш ли кои са най-големите грешки, които правят дамите в залата? Най-големите грешки са, че очакват бързи резултати. Тя всъщност грешката е една. Основно бързите резултати. Влизат в залата, тренират 1 седмица и казват, аз не отслабвам. Реално в началото това ги демотивира. Това ги демотивира. И не само не отслабвам, а няма мускули, нали, което също е дълъг процес. Да, по принцип, влезеш в залата, това е шок за тялото. Ако досега никога не си го правил, ти се шокираш по този начин. Понякога се включват едни защитни механизми. 1 седмица е изключително кратък период. Можеш да имаш резултат, но ако това е нещо съвсем ново за теб, няма как тялото ти да започне да отпуска тези мазнини. Тогава се трупа един запас под формата на мазнини за критични ситуации, защото тялото приема този стрес като критична съм ситуация. Го изпитала върху себе си, когато стартирах, бях със същата нагласа, по същия начин. Затова и ние сме тук, за да можем да покажем, че това реално е дългосрочна работа върху тялото, дори и ментално човек трябва да озрее, да порасне и да се научи. А ние ще предадем нашия опит, кой каквото през годините е научил и което е изпитал върху тялото си. Най-важното, наистина, ако искате да имате една оптимална форма, трябва да се подхожда винаги холистично, да се гледа цялата картинка, нали? Това са тренировки. Няма как да се храниш безобразно, примерно, и да имаш оптимална форма, ние го знаем много добре. Друга грешка, която допускат всъщност е, аз тренирам сега, защо пък да не си хапна това, нали? Нека да се наградя. Точно така. Храната е много важна, суплементацията е много важна. Аз като се замисля, май храната им играе по-голяма роля. Да кажем 60 на дори 70 бих казала. Защото ти с това се занимаваш. Аз съм там. Значи, Танчето ще е по тренировките, аз ще съм вече по храната и по суплементирането, тясно специализирана. Реално от тренирането. Всичко върви ръка за ръка. Комбинация. Възстановяване, хидратация, всичко. Да не го забравяме. Сън е най-важното нещо. Аз винаги съм казала, ако не се наспиш и нямаш качествен сън, изобщо дори не ходи в залата. Оттам се започва. Истината е, че човек трябва да бъде последователен в дългосрочен план и да не очаква бързи резултати, а просто да си го постави като цел, да има търпение, да работи върху себе си. И ние ще се постараем да ви предадем нашия опит. Така че мисля, че ще ви бъдем изключително
изключително полезни и ще се радваме да ни гледате и да ни следите. И най-важното, това, което ние сме го правили с проба грешка и сме го научили за много дълги години, сега ще ви го дадем като ценна информация и ще може да го направите веднага. Комбинирали сме се страхотно. Професионалист, любител. Дай Боже, всички любители така да изглежда, че си на ниво професионалист, моля ти се. А пък Танчето ще каже колко грешки допускат хората в залата. Въобще ще може да почерпите много информация. Ще се тренираме, ще се забавляваме, ще си говорим за готини неща и ще го направим да е супер полезно. Да почваме, момичета. Да почваме да тренираме. Как влизаме ние в залата? Така. И как влизат другите хора. Леле, залата е космически кораб. Значи, каквото и да си говорим, обиколила съм всички зали в България. Определено мога да кажа, че това е най-хубавата зала и просто е вълшебна. Наистина е топ. Се носи в космически кораб. Девойки, да почнем просто с загрявка. Да загреем на колелцето. Танче, обясни защо загрявката е много важна и защо не трябва никога да се пропуска. Защото трябва да подготвим тялото, трябва да подготвим нервната система, трябва да подготвим мускулите и най-важното да се предпазим от травми. Да кажем защо повечето хора не обичат да загряват и не обичат да правят кардио. Всеки бърза да влезе в залата и да започне да тренира, обаче тук рискувате да имате много контузии. Много контузии и много травми. Да излезете от залата за дълго време, което... Така че абсолютно в никакъв случай не трябва да се забравя. Казвам от собствен опит, защото аз съм една от тези, които някой път пропускам загрявката. Но откакто съм с Танчето, тя просто не ми позволява. Пропускаш загрявката и пропускаш разтягане. Опитва се. Не й дава. Колко време загряваме? 10 минути. Добре, ти как правиш загрявката? Само с колело е предостатъчно или съответно сега, когато прави крака, е хубаво да има някакви разгъвания на самите мускули? По-концентрирани? Да, сега ще направим и динамичен стречинг. Иначе, обикновено зависи как се чувства, как се усеща, но е хубаво, когато ще правим крака, да бъде степер, колело или стълби. Може и пътека, наклон 10 минути, максимален наклон. Също много добре загрява долната част. Нищо, че изглежда, че е просто ходене. Не е, катерене. Добре, горе-долу колко време ти трябва за една тренировка? Около час и 15 минути, като изключим загрявката. Значи, че имаме на час и половина с загрявката. Веднага казвам, че като се развихли, караме по 2 часа. Аз се оливам, тя не казва, че се изморява. Сега много хора ще кажат, ми харесва. Нямаме време за 2 часа тренировка. Не, концентрираната тренировка е това, което тя казва. Няма значение, че ще работим само долна част. Все пак ръцете ни помагат. Да, задължително. Завихрим кръвта, лимфата, лактите. И много важно кръстчето. Маги има проблем с кръста. Даже не би го нарекла проблем, просто едно по-особено състояние. А днес доста дами имат такъв проблем. И точно днес моята тренировка ще бъде с определени упражнения, които реално изолират кръста, а пък са едни от базовите упражнения, но без които тук в Титаниум има машини, които можем да ползваме и реално да се заместим от базовите. Дай само и долната част. И долната част. Краката. Дай на двете страни. И сега 2 метра крак просто. Не е за изпускане тази гледка, определено. Признавам си, другото, което не правя аз, е разтягането, което е много важно, за да може мускула да бъде издължен, защото при тренировките с тежести... Много е важно. Да. Освен това възстановява много по-бързо. Това са едни такива малки неща, които дамите изпускат по време на тренировката. Аз съм една от тях, затова го казвам. Правих го преди, вече не. Опитвам се да ги спазвам. Ами точно поради тази причина, защото не бях озряла напълно за целият процес на тялото. И това са такива малки неща, които много допринасят за добрата форма, но повечето момичета, както загрявката, кардиото след това, дори разтягането го пропускат. А ти предимно до сега си тренирала с мъже, нали? Да, аз съм тренирала предимно с мъже и затова разликата в момента в моите тренировки е огромна. Реших да се обърна към Танчето, просто защото нейният подход е съвсем различен, а и друго е състезател. Жена да тренира жена, мисля, че в момента вървя в най-правилната посока, но пък мъжете треньори ми дадаха много добра мускулна маса. Да, има много добра основа. Да, сега ще градим детайли, форми и пропорции. Аз смятам, че лично един добър треньор жена може много по-бързо, много по-добре да те разбере, защото в крайна сметка женското тяло функционира по много различен начин. Като започнем от хормоналния баланс до емоционалния. Точно така. И за съжаление, мъжете казват постоянно всичко е еднакво за мъже, за жени. Това не е така. Така, да не ги зачерпваме мъжете треньори, защото няма да ги зачерпваме. Аз имам много добри постижения от тях. Наистина тренирала с много тежко, но малко по, как да го кажем, Танче, чисто професионално, малко по-динамично или по-базово, по-динамично. Сега ваем детайли, което в моя случай е много добре. И другото нещо да кажем на дамите, много е важно да не бягат от мускулната маса, защото Танчето ще каже, като влязат в залата, какво казват. Че не искат да имат мускули. Да,
Да, няма най-редовното. как да Аз се не искам да стана много мускулеста, но то не става от днес за утре, така или иначе. В смисъл, искам много време, много търпение, години. А освен Няма това- как след една тренировка да се събудиш и вече да си... И то не само Хълк. години, а тонища килограми да минат през тебе. Дайте да си говорим истината, нали? С 2 килограма гиричка и 3 килограма няма как да се дори направим да тренираш супер тежко, както и да тренираш, не ядеш ли достатъчно, че да изградиш тази маса, пак няма да стане. Можеш да стегнеш мускулатурата, но трябва да работиш изключително целенасочено за мускулна точно маса, така. много концентрирано в тази насока, за да се получи. Но Така че след това, случайно когато няма хората как са да стане. отделили време за бодибилдинг и за фитнес зала, надграждането от мускулатурата е много окей, много правилната формула, защото реално добрата мускулатура държи тялото изправено и в добра физическа и естетична форма. И да не говорим, че фитнес е специално, винаги съм го казвала, това е най-хубавият спорт относно това как искаш да си скулптурираш тялото. Повечето ми последователи в Инстаграм са жени 40+, нали, защото аз съм на такава възраст, даже 50+. И точно това е нали, така отворена страница за тях, за да видят, че реално влизането в тези години не означава абсолютно нищо, когато човек полага правилните грижи и се обръща към правилните хора. Ами, аз искам да ви кажа, че има много жени, които са 50+, идващи при мен, които са пратени от лекар с точно тази препоръка: започни да тренираш силово, за да можеш да балансираш нивата на хормоните. И за да имаш нормален хормонален преход от едната възраст към другата, нали, това е много важно. Но ако започнеш от по-рано, Но ако започнеш от по-рано, е много пъти по-добре. Да. Тялото се отблагодарява. Години наред правиш нещо за него, в по-късен етап той ти се отблагодарява, така че не пропускайте. Днеска ще направим една от най-готините тренировки, които в крайна сметка всички жени искат това да правят винаги. Бедра и глутеус. Това е една проблемна зона, за съжаление, при нас жените. Поради високите нива на естроген при нас, първо там трупаме мазнини и от всичкото нагоре много трудно ги чистим след това. Обаче Симона ги е изчистила, така че... Така че давайте да почваме. Там какво ще правим? тренировката ще бъде изцяло долна част с тежък акцент глутеус и задни бедра. Не е нужда да винаги пиле с ориз. Не е нужда не е да нужда пиле с ориз, представете. Това са стари културистически методики, които вече не работят. Само ти ядеш пиле с ориз, защото ходиш на И сега състезания. гледай отдолу в коментарите. Културистите какво ще направят? Маги снимай вечер какво ядеш. Аз те видях ония ден. Не беше Не пиле с беше ориз. мое само за инфлуенсърска дейност. Сирене и вино не консумирам. Се скарах като дойде. Да. В смисъл не се скарах. Посреща ми вика, пести сирена. Викам, не са за мен. Съседката ми беше да гости. Добре да кажа, че не съм и се скарала. Така, другото нещо, само което искам да вметна преди танчето да започне, не лъжете треньорите си. Това е най-голямата грешка. Не лъжете треньорите, лъжете себе си. Да. Много отдавна вече не лъжа. Казвам, не съм ги пипала аз тия сирена и не съм пила виното. Давай сега. Също така казва и когато е пипнала нещо. Да. Значи треньора е като лекар. Вие трябва да го знаете. Отивате и си казвате всичко. Какво съм ял, какво съм пил. Като дойде мога да позная дали е съгрешила нещо Да, предната абсолютно. вечер. Личи по кожата, да. А и когато излъжем треньора, той не знае как да процедира с нас нататък. Продължава по същия начин, примерно трябва да ни натовари повече или да ни дръпне повече от храната, така че това е взаимен процес и не трябва да се лъже. Аз също съм лъгала моя треньор. Всички сме лъгали. Обаче всъщност аз изгледах по-щетената. Треньор, тихо, поздрави. Поздрави! Добре, първото упражнение е хиперекстензия с акцент глутеус. Se концентрираме в глутеуса, ще избегнем натоварването в кръста, въпреки че ще го има, но ще бъде минимално. Ще работим на възходяща пирамида, на такъв тренировъчен метод. Така, обясни го сега на малко по-елементарен език, защото нашите хора не знаят какво е възходяща пирамида. По-висок брой повторения. Така, първа серия колко повторения? Първата ще бъде 15. Окей, после? След това намаляваме повторенията за сметка на килограмите. Ще увеличаваме натоварването. По този начин се активират различни видове мускулни влакна и работим в различни насоки. Работим за обем, работим за издръжливост, за сила и добре. за дефиниция. А къде влиза в горната или в долната част на глутеуса? Това е много важно. Така, когато правим екстензия за кръст, правим една дъгичка, която хваща тук доста от кръста, но сега искаме да избегнем този момент. Затова прибираме брадичката към гърдите и правим една лека чупка в гръбнака. Котешки кръг. Котешки гръб. Вижте колко я стегнат кръста, искам да ви покажа на всичките. Теглим нагоре, но стягаме глутеуса, за да издърпа той торса. Правим ето това нещо. Вижте колко бавно и чисто движение прави, това е много важно. И теглим. По никаква причина, никакъв начин не правим ето това люлеене. Да, това е грешката. Защото това е инерция, която не позволява мускула да бъде добре активиран. Да работи. Виж как го прави Маги. Маги, добре ли го усещаш в допето? Винаги. Това упражнение ми е много добро. Танчето по някой Може да път ми отпускаш дава тежест. малко по-додолу. Ние сега ще направим 15 повторения, след това ще намалим
бройката на повторенията, но ще ти дам тежест, да. Тежестите не са страшни за жените, не се притеснявайте, необходими са. Много е важно да кажем, че ако искате да имате хубав глутеус, този кръглата, хубавата форма, тя се прави само с тежести. Няма как да стане с кардио и да, в смисъл, освен да ви се отпусне задника с извинения за груби израз, друго няма да стане. Сега ще започнем с стъпващите серии и съответно ще повишим Тежестта с петичка. с петичка. Взимаме петица, правим 12 повторения. Това много зависи от нивото на съответния човек. За нея 5 кг може да не са тежки, за някой може да са тежки. Почва се бавно, плавно, за да може адекватно да натовари мускула и нервната система и да избегнем травми. Следващата серия продължаваме с 7 кг и половина. Отново повишаваме леко килограмите за сметка на повторенията. Този път ще бъдеш на 10 повторения. По този начин най-добре работи мускула, но сигурно сега ще има дами, които ще кажат, че не могат с тая тежест. Т.е. те могат ли да си го правят само без тежест в самото начало, докато свикнат с упражнението и техниката? Да. Това е нормално, нали? Да. Може да се прави. Да. Айде, Така. 7. Продължаваме 10 повторения с 7 кг и половина. Отново казвам, това е много индивидуално. В началото всяка една дама може да започне и без тежест, може да започне с 8 повторения, 10 повторения и бавно постепенно да надгражда с времето. Все пак Маги вече е доста напреднала и нейното ниво е различно, за разлика от някой начинаещ, например, или човек, който е от месец в залата, така че индивидуално. Това е една примерна тренировка, която всеки може да си адаптира според неговите възможности. Сега минаваме на второ упражнение, което е Хип тръст. Добре, искам да ми обясниш защо. Защото много хора ще кажат, не правиме базовите, основните, примерно предно и задно бедро и след това минаваме на глутеус. А ние тръгнахме в обратно тази тренировка. Първо с глутеуса и след това към бедрата. Може да се завърши и с бедра. Може да се завърши, може да се започне. Няма нищо забранено тук. Старата школа, нали, проповядва това. Старата школа, ама ние искаме. Ние не сме старата школа, Симона. Ами точно за това искам да обясним на хората защо го правим, защото всички ще кажат. Да активираме хубаво глутеуса, да напълним него с кръв, да го направим работоспособен, защото когато започнем от бедрата, след това всяко едно упражнение влиза в бедрата. Точно така. Започваме с глутеусите, за да може да акцентираме те да бъдат по-хубави и след това преминаваме към бедрата. Ако задното бедро е слаба зона, пак е много индивидуално. Задното бедро е слаба зона и не върви. Има жени, които са генетично предразположени с хубави големи глутеуси. Идеята днес да направим горе-долу, правим моята тренировка, защото аз имам много дами, които по принцип ме питат как тренирам. Ето в случая показваме моята тренировка. Но другото нещо, което аз искам да вметна, мили дами, не само дами, защо не и мъже, примерно, които могат да тренират с треньор жена. Всяка една тренировка е много строго индивидуална, затова не правете тренировките на определени хора, ами по-скоро се обърнете към специалист, който да прецени вашите възможности, вашето телосложение, вашия хормонален баланс, дори всичко, което имате като проблем, за да направи индивидуална тренировка. Вчера ми писа едно момиче и ми казва, гледаме ни тренировки от интернет, опитвам се да се храня правилно, обаче нямам никакъв ефект вече 4 месеца, нали, какво да направя. Много са базови. Направени за те са много базови. Масо. Да си говорим истината. Тези тренировки просто да отидеш да се пораздвижиш малко и нищо повече. Но ако искаш да постигнеш наистина резултати, трябва да се обърнеш към някой, който наистина да има цялостен холистичен поглед, да ти направи режим, да ти види хормоналната система в момента, да ти види всичките кръвни показатели, да имаш инсулинова резистентност. Това е другото нещо, което много хора грешат, отиват в залата и започват да тренират с цел да отслабват, но първо се минава през кабинета на лекаря, се правят едни базови изследвания, в които се вижда дали нямаш хормонален дисбаланс, защото каквото и да правиш в залата с треньора, каквито и усилия да полагате, когато има здравословен проблем, резултатите идват, дори не идват някой път, така че да. Но в случая тук, нали, ние показваме нашата базова тренировка, като Танчето определено споделя с нашите зрители какво може да се направи и какво не може да се направи за хора, които са напреднали и за хора, които не са напреднали, така че ще сме много полезни. И второто упражнение е хип тръст. Много го обичам този хип тръст и аз го правя винаги на машина, по принцип, защото имам проблем с кръста. Това е супер трудно упражнение като цяло. Но сега с Танчето работим с машина и се чувствам много по-добре и с много по-малка и контролирана тежест. Да, сега примерно започвам от 30 кг. Имам един въпрос. Не си ли натоварваш много кръста? Не, ако стегнеш корема... Значи трябва да е много стегнат корема. Тук е тънкото. И освен това трябва да направиш
връзка с мозък-мускул. Да мислиш за мускула, който работи в момента, да си много концентриран и точно там идва тази необходимост от бавното движение. Бавно движение с хубава пауза горе в пиковата. Ама това е много правилно, че когато човек е натоварен и когато е бърза, иска да го отметне, така просто трябва да отида в залата, по-добре изобщо да не влиза. Защото мисъл, мускул, както тя казва, работи най-добре. За да активираме хубаво задната верига, защото много зависи къде са поставени стъпалата. Ако са по-назад към дупето и избягаме от 90 градуса, усещаме много предното бедро, в което няма нищо лошо, но сега... Отива в четириглавия бедрен, така ли? Това е много важно. Но сега целта ни е съвсем различна, затова ги изнасяме малко по-напред, завъртаме леко петите навътре, пръстите навън и в момента на вдигане нагоре натискаме хубаво с петите, за да активираме задната верига и задържаме. Броим 1, 2 и пускаме отново бавно и концентрирано. Долу нямаме пауза, продължаваме. Правилно за го това упражнение със свободна тежест, буквално слашкане, защото 150 кг са много и с 40 бавно за мен, 40 бавно работи повече от другото. Това е много хубаво упражнение, стига да го правиш правилно. Не го ли правиш правилно, по-добре не го прави, защото... Може много лошо да травмираш кръста. И то много сериозно може да си контузиш кръста като цяло. Сега, Танча, колко от 4 серии прави тук? По колко повторения? Много започваме с 15 повторения и намаляваме повторенията. 15, 12, 10, 8, 8, 6, като гледаме последната серия, така да се каже, да фалираме мускула, да го докараме до състояние на отказ. За да може... Тежко ли ти е, Маги? Не. Усещаш ли? Правя бавно просто. Тя Маги, като си легнала на плажа в момента, бе, виж как го прави, направо се опънала. И защо даже мисля, че е много леко. Идеално е, хора. За да може да стимулираме хипертрофия. Сега къде отиваме? Сега отиваме на бел склата. Демек Клекс Колан. Да си го кажем по нашенски, Да. нали? Много модерни имена, бе. Аз много отдавна не клякам със свободна тежест, точно поради проблемите си в кръста, така че тази машина върши идеална работа. Трето упражнение е клек, вариация на обикновен клек. Само че пазим кръста, работим с колан, който е привързан тук долу, за да няма никакъв натиск в раменете. И реално, виж колко е изчистено движението в кръста, наистина. Наистина Много няма как изчистено, да изобщо не е натоварващо, което е перфектно, защото Супер клека е това. базово упражнение и без него не може. Абсолютно не може И без него. както при хип тръста вече споменах, ако искаме да активираме повече задната верига глутеуса, натискаме петите в земята при момента на изправянето. В началото може и да не успяваме да го изконтролираме това нещо, така че може да си помогнем, като сложим по едно малко дискче. Тук взимаме си нещо такова, мъничко, поставяме в предната част на крака. Ей, вижте колко хубаво да се тренира с треньор, значи постоянно те Винаги съпортва. има някоя... Да, нещо Някое ти казва. бутиково нещо. Вчера имаше бутикови упражнения. Така, тук правим 4 серии по колко Започваме 15 повторения, 12, 10, 8 повторения, като повишаваме тежестта. А Маги, ти така не го ли усещаш леко вече и към задното бедро? Много леко, обаче в горната част, което е много добре в случая, защото работим за глутеус. Ето тук, нали? При капчицата. Точно да, където и се аз това си свързва мисля, с че точно там отива и става много добре. Ами аз съм човек, който най-слабата е мускулна група е глутеуса и... Твоята най-слаба мускулна група е глутеус. Тихо много добре се справя, не си личи. Не си личи, че глутеус е най-слабата грешка. Има жени, които чисто генетично знаеш с едно ударени с лопата отзаде. Нали, съжалявам за израза. Това нещо може да се оправи иначе. Най-любимото ми оправдание, ама то това е ген. Да, ама то да. е ген. Обаче... има Не отричаме пластичната хирургия. Не, Но много моля, първо пробвайте в залата, защото може да постигнете всичко, без да лягате под ножа. Пластична хирургия имаш За предвид и поставяне на глутеуса, глутеус, да. Аз съм виждала много фрапантни случаи. Да, фрапантни са и това според мен е много тежка интервенция. Много дами искат да имат такива дупета, но просто нямат воля, нямат решителност и няма решават, търпение. Нямат търпение и решават да прибегнат към пластичната хирургия. Но Не го зачеркваме като вариант, но това е много по-здравословния и много по-дългосрочен, без рискове вариант. Така, сега повишаваме килограмите, Маги. Няма да се измъкнеш, не го свали. Повишаваме за втората серия. Сега ще направим 12. Да, Точно така, сваляме повторенията. Сваляме повторенията, правим 12 повторения, след това ще увеличим още, пак според възможностите. Не е задължително да товарим допълнително тежест, при положение, че видим, че тя не може повече. Как да не може? Ние си говорим, тя се мъчи и всичко може, значи. Ще ви го върна. Днеска ние можем всичко.
Добре, и сега къде отиваме? Към следващото упражнение. Продължаваме сега с четвърто упражнение. Танча, какво правим? Четвъртото упражнение е ревърс фрог. Давай на български. Жабешката. Жабешката. Обратна жабешка. Аз така плувам жабешката. Да. Първо ще покажа и как да си подготвим уреда, защото може би някъде има смит машина, на която куките не се връщат в движение на лоста, обаче аз не знам дали има такава. Аха, ти ги връзваш реално, за да не Да, за да пада. не се връща обратно, защото много гадно се заключва. Се заключи, реално риташ нагоре, ама машината спира. Да, ако го правите това упражнение и машината се връща обратно, това е начина. Станахме като Динко, тук сега ще изкараме еластиците, ще почваме да правим такива завъртяни неща. Защото някои дами ще започнат да го правят и няма да се справят, така че да. Да, ако нямате такива по някаква причина в залата, може да ползвате еластици, с които да ги обвържете. Пак е много индивидуално, защото не всеки е достатъчно мобилен, но мисля, че заставаме близо до лоста. Лоста реално идва по средата на краката, нали така? Да, на свода. Да, на свода точно трябва да дойде. За да не ни убива лежанката, а и за да се активира Така. добре. В хотел се отваряме повече краката. И са леко настрани, като гледам, не са прави. Избутваме нагоре, да. Супер, това е брутално упражнение, наистина. Да, наистина. Това е супер изолирано. Аз Значи... го правя отскоро, има много добри резултати и много добре се чувствам с него. Аз не съм го правила, но ще почна да го правя заради вас. Брутално е това. Отново пауза горе и контролирано спускане. Даже вчера слагахме и тежест. И контролирано спускане. Те са и къси сетчета, така че наистина много добре влиза. Тук може да направим 4-12. Вече ние към финала на тренировката искаме само да поизпомпаме. Няма да товарим много тежко, защото е по-специфично упражнение. Направо не издържам, утре ще го правя и аз. Само като го гледам и мисля, ще тренира. Маги 4 по 12. Хубаво задържай горе обаче, искам да е много концентрирано. Супер, за всички дами, наистина това е упражнението, което трябва да го пробвате, защото влиза много концентрирано, точно там, където трябва. Маги после ще сподели къде го усеща. Да, Маги, как го усещаш? Долната част Усещам го повече? на точното място, малко по-долната част, но към средната. аз в момента съм с мускулна треска, защото вчера го правих с тежести и не мога точно да кажа, защото и машината е малко по-различна, но определено отива на точното място в глутеуса. Много хубаво, Не защото... го усещам нито в задно бедро, нито на друго място, на което не трябва да се усеща. Ако натоварим с много тежести, как го усещаш? Тогава почва ли вече да... Отива малко към задно. Да, добавяме към с задното, много тежести отива към задно. Вчера отиваше към задно, сега е малко по-високо горе, защото може да се получава едно, нали, при това задържането, леко, иначе с тежестите е трудно, като изтискване на самия мускул и задържане на тежестта, защото е поносимо, тъй като няма тежести и много добре. Да, тук работим локално за долната част, което е всъщност най-важното. Ако имате проблеми, примерно, допето ви е малко по-смъкнато, нали, което всички сме имали този проблем, нали, преди да направим тези глутеуси, точно там идеално влиза, така че е супер. И сега, пето упражнение. Изненада за Маги. Тя много го обича. Може да предположиш кое е? Тук на купчето ще е 100%. Да? Как ме усети? Виж, вече се разбираме без думи. Така. А всъщност упражнението е следното. Изкачваме много бавно тялото нагоре, като не отскачаме от земята, ами издърпваме с глутеуса и отново натиск в петата. Много бавно и много концентрирано. Много бавно и много концентрирано. Торсът е леко приведен напред, за да може отново да се активира глутеуса, защото иначе в тази позиция включваме четириглавия бедрен мускул. Просто тук техниката е да си малко по-наведен и концентриран. Доста трудно упражнение, не го гледайте, че е лесно, всъщност е изключително трудно. Много изцеждащо упражнение, то няма тежест в него, обаче изключителна концентрация. Имаш чувство, че някой ти забива буквално пирон на мястото и такова едно изтръпване се получава, което очевидно е, че работи на точно това място. 12 повторения с единия крак и чак тогава сменяме другия. Много е важно да няма отскок. Не ти се говори. Не. Няма да говорите докато тренирате, това е много важно. Дишайте, защото правилното дишане е половината упражнение, да не кажа цялото, нали, Танчо? Да, абсолютно. Много е важно дишането. Нямате ли правилно дишане? Сега продължаваме от другата страна. Да, продължаваме с другия крак. Добре, Танче, за по-напреднали какво може да добавим към това упражнение? Той без това толкова трудно, но да кажем чисто хипотетично.
Ако забавяме така, както тя забавя, понякога дори не е нужда тежест. Но ако вече някой е много напреднал, може да вземем дъмбел в едната ръка, може да го направим на Смит машина от пейка, с лост, може да го направим с българска турбичка. Има много варианти. Най-важно е да се работи с течето по този начин. Концентрирано, бавно, да държим хубаво темпо, да правим паузи. Само това, ако го пробвате, може и да не добавяте тежест. Да. Маги много добре го изпълнява. Тя в началото имахме малък проблем с бързината и че тя не че искаше, просто беше така... То виж, ври кипи от енергия, какво искаш? То е бавно да ти ги прави нещата сега. Не става, разбираш ли? Не, просто много се старая, защото когато до себе си имаш човек, който се грижи за теб и иска да постигнете резултати, е много лошо да не даваш всичко от себе си, защото постигането на добра форма е екипна работа. Всеки път искам резултата на човека повече от него самия и като видя, че той прави нещата през пръсти. Да не говорим за храна, въобще в залата. Все едно съм го взела горе от баничките, защото в моята зала има банички горе. Все едно съм го взела там и съм му казала, ела тук да тренираш. Все едно си го накарала на сила. Все едно не ме е потърсил той, ами аз него. Точно поради тази причина аз се старая. На мен също ми е трудно. Не съм машина, имам своите слабости като човек. И от към храна, и от към емоционални състояния. Всеки преминава през някакви неща в живота си, но да, в залата я слагам на първо място в момента, в който имам възможност, аз съм Не се ли чувстваш после много по-удовлетворена? Много по-добре. Влизам някой път, да, определено. Влизам някой път без настроение, влизам с понижена емоция, уморена и веднага след залата съм супер тонизирана. И вече дори чисто естетично не гледам толкова за визията, не казвам, че не е важна, но по-скоро работя върху емоционалното си състояние, защото по този начин си лекувам стреса. Когато човек е отдаден в спорта, намалява нивата на стреса и се чувства много по-добре. Продължаваме с задно бедро. Това много обичам на задно бедро. Обожавам. Има една вариация на задно бедро, която е с двоен разкрач. Пак жабешката. Пак жабешката. Жабешката и пулсации. Сега заставяме отново като жабче, прибрани стъпала, прибрани пети, пръстите сочат навън и правим движението в пълния му обхват, горе задържаме и спускаме бавно. Тук сега ще направим 10 повторения, след това сменяме позицията на краката, събираме ги, долепяме глезените и правим едни пулсации. Искаме да хванем задното бедро под различни ъгли. Маги може да си каже отново мнението за това упражнение. Аз лично не го харесвам, но го правя, защото знам колко е хубаво коленето е навън. Изкарвате колената настрани навън да сочи. Само горе задържаш брой 1, 2 и тогава пускай. Ей тук задържаш и спускаш бавно. От това нещо правим отново 4 серии, само че ще направим 20 повторения. 10 от едната позиция и 10 от другата. Да седим на макс, да приключиме. Станаха 10. Сега събери хубаво глезен в глезен. Давай сега, дигай нагоре. Така. От тук, като ми усетиш ръката, спирай. Давай сега. 10 такива. Пишете ни отдолу в коментарите дали ви харесаха упражненията и като ги пробвате, какви са резултатите. Маги, трепериш ли цялата вече? Първи път, като го опитахме, казах, много е гадно. Много ми харесва. Много е гадно, много ми харесва. Вените по челото, значи притеснихте, че е много гадно наистина. Не, трудно е, не е лесно. Трудно е. Няма лесно. В този живот нищо не е лесно. Ако хората да изглеждат като тебе, със сигурност трябва да се помъчат доста. Няма как. Ако искат да не изглеждат като нея, могат да пропуснат този епизод. Точно ще го казвам в края. Да, който не желае да тренира и да яде бургери, нашия канал не е за него, със сигурност. Отиваме към края на нашата тренировка. Задължително стретчинг. Много е важен. Защо, Танче? И понеже аз го пропускам, съм като едно дърво, така че гледайте повече към Танчето. Точно важен е, точно защото ставаме дървета, като го пропускаме. Не, факт, абсолютен факт. Аз съм много неразтегната. Значи имайте предвид, че много голяма част от хората работят по цял ден на компютър, имат страхотни проблеми с кръста, с гърба и наистина стретчинга е изключително важен, за да си спестят голяма част от болката в тези зони. Много по-бързо могат да възстановят мускула след стретчинг, могат да го оставят гъвкав и мобилен. Аз между другото съм виждала хора
много високо ниво, които наистина разтягат и стречинга за тях е нещо като религия. И наистина физиката се личи различна. Мускулатурата е различна. Става по-удължен самия мускул. Да, много фин, красив. Да, иначе като на топче, пък за жена не е много готино да е на топче мускулатурата. Дори да не изглежда, поне така се усеща. Аз съм на топче цялата. Ами аз мисля, че направихме днес една много добра тренировка. Общо взето хванахме една от най-важните части за дами. И мисля, че бяхме доста полезни. Аз се чувствам страхотно след всяка една тренировка. Обичам да надграждам, обичам да предизвиквам себе си. Много рядко мога да се откажа. Обикновено гледам да си изкарам всичко до край, въпреки че ми е много трудно. Както в момента стречинга, реве ми се, всичко ме боли, ама тук напъвам. Кажи ми колко пъти тренираш седмично и защо като цяло за една форма, гледаме Маги, защото за мен тя е в оптимална и супер форма, колко пъти седмично трябва да тренира една дама, за да я постигне? За човек, който е любител, нали, не състезател като Танчето, защото нейният левел е съвсем различен. За мен най-добре е да имам 4 тренировки, 2 горна част, 2 долна, а една почивка по средата сряда. Аз тренирам понеделник, вторник, сряда почивам четвъртък, петък, като събота и неделя задължително си правя вкъщи кардио, имам спин байк. Разбрах, че на планината ходиш. Да, и на планина ходя. Сега, нали, искам да съм абсолютно честна с нашите последователи и хора, които ни гледат. По някой път ми се налага да отложа тренировка заради някакъв ангажимент, но гледам да го свеждам до минимум. Да, до минимум. Да, стига тренировките да са качествени, са абсолютно достатъчни. Нали? Много хора си мислят, те като я погледнат нея и казват, ами да, ама тя цял ден това прави. Ами не го прави цял ден, нито аз. Тренировката ни отнема максимум час и половина с кардиото, с стречинга и силовата част. И то е 4-5 дни в седмицата. И ако хората ми кажат, че не могат да намерят час и половина за себе си, аз пак ще цитирам Иван Неделчев, който каза, като чувам, че хората казват, че нямат време, не могат да намерят от ангажименти. Да, не подценявам ангажиментите на никой, ние ги имаме. Танчето има малки деца, Симона на своите ангажименти аз, но когато човек казва, нямам време, той казва, аз чувам, не ми е важно. Много често всъщност жените дори несъзнателно пренебрегват самите себе си, за да са полезни на останалите, но в един момент те започват да стават нещастни и недоволни от начина, по който изглеждат, по който се чувстват и пренасят тази негативна енергия. Всъщност семействата си се получава точно обратното. Естествено, защото ти трябва да се погрижиш за себе си. 90% от случаите жените са много отдадени на семейство, деца и всички съпътстващи ангажименти много хубаво. И отговорности за една. Да, но ние въпреки всичко апелираме не за друго, апелираме да имате час и половина на ден, да намерите това време и да дойдете да тренирате с нас или с когото си изберете. Отделно от това дават много, биха дали много добър пример на децата си, защото всички знаем, нали, какъв проблем е в момента за тлъстяването при малки. Аз, тъй като години наред съм водила здравни предавания, по последните статистики България беше на 3-то място по затлъстяване. Ние имаме доста висок процент при децата. Ако си спомняте, едно време аз съм от поколението, в което имаше по едно дебело дете в клас и всички му се смееха. А сега има едно слабо и всички са пълни. Да. И това до някъде от неграмотността на родителите, от начина на живот, от това, че самите те не се обръщат към себе си, предават го на децата и съответно, разбира се, от шарените витрини, които ни заливат и трябва да си, освен, нали, много целенасочен в тая посока, да ограмотяваш детето си и също така... Първо трябва да ограмотят самите себе си, първо трябва да разбират самите процеси. Себе си, след това децата. Да, и да им обяснат, че реално погледнато това не носи нищо за тях, а точно обратното, в дългосрочен план през годините. Да, така е, но ти ако самия нямаш култура, няма как да го предадеш на детето си. За съжаление, това го виждаме постоянно. И аз в последно време започнах да виждам деца на по 14-15 години с целулит, което допреди години не ми се е случвало, което показва, нали, наистина колко е лошо качеството на храна. Ще има още епизоди, които сме ви подготвили с много интересни гости. Ще си говорим за здравословно хранене, за суплементация. Ще правим различни тренировки на различни места, защото ние обичаме динамиката и трите. Ще опитаме да минем по всички видове тренировки. Ще ходим по козметични салони, за да си говорим и за най-новите процедури. Така че предстоят много интересни епизоди. За това бъдете най-добрата версия на себе си.